За мен е удоволствие да посрещна господин Димитър Нестров, който е IT менеджер в KCM 2000 и IT менеджер на годината, който ще ми изнесе една по-практически насочена презентация с това как да придобием знания в IT проектите. Най-важното за вас. Никой IT проект не може да бъде успешен, ако по време на неговото изпълнение не са планирани и извършени дейности по обучение на хората. Типични дейности за управление човешки ресурси, за дирекция човешки ресурси. Така че, като чуете във вашите компании да се заговори за IT проект, искате това да бъде успешен, бързайте да се включите в него и още от самото начало да организирате и подредите обучението на тия хора. Беше време, в което... Защо пишете? По-силно да говоря, по-силно. По-назад трябва да бъда, за да не попадна в зоната на микрофония. Беше време, в което структурните звена, които се занимаваха с информационни и комуникационни технологии, си имаха делегирани бюджети. Т.е. даваха им се някакви пари и те с тия пари нещо там правяха. Купуваха някакви железа, някакви софтуери, обучаваха уж някого нещо, най-вече себе си. В днешно време това не е съвсем така. Най-общо дейността на информационните технологии се разделя на две части. Поддържаща бизнеса, която е предвидима, прогнозируема и оценяема в пари. И друга част, иновационна част. За нея ще говоря. Това са така наречените IT проекти. Тези IT проекти обикновено възникват, за да удовлетворят някаква потребност на реалния бизнес. Дали е счетоводство, дали финансово, дали човешки ресурси, производство или който ще е там логистика, казва, аз тук имам някакви затруднения, нещо не се случва както трябва, каквото и да означава това, че е бавно, че не точно и така, няма съответните справки. Давайте сега тук да направим един IT проект, да внедрим нещо си. Това е нещо, за което ще говорим. Вече на тия IT проекти не се гледа като на един текущ разход, който е така минава и заминава. На IT проектите се гледа като на инвестиции. Собствениците казват там, ние ще дадем 20, 50, 200, колкото там трябва. Но какво ще получим след това? Ново състояние на компанията. Това ще получим. Значи компанията в едно състояние, което е неудовлетворително, вземаме мерки и докарваме компанията в друго удовлетворително състояние. Казвам компанията, имайте предвид всеки там структурен отдел, където възникне необходимостта от IT проекта. Информационното обслужване на всяка една компания е много тясно свързано с бизнес модела на компанията и нейната организация. Кое се прави първо, кое се прави второ, кой каква дължност характеристика има, колко човек работят на даденото място, какви документи се генерират. Какъвто е бизнес модела, такова е информационното обслужване.
Не може на едно място, примерно логистика, да работи софтуер за проектиране. Нищо, защото няма нищо общо. И обратно. Ако пипнем нещо към информационното обслужване на компании, услуги, активи, софтуер, хардуер, това непременно ще се промени, ще доведе до промяна в бизнес модела. Тоест, ако нещо до сега сме го правили на 3-4 стъпки с някакъв там софтуер, след което правим, нямаме интеграция между този софтуер и следващия, прехвърляме едни данни на ръка и ги въвеждаме някъде. Сменяйки софтуера, въвеждайки нов софтуер, стъпките от 3 стават 1, прехвърлянето на данни от една област от друга област изчезва, защото софтуер е интегриран и се оказва, че 5 човека са излишни. Работа става по-бързо и по-лесно. Ужде. Такива са желанията и намеренията. Та така, връзката между организацията и технологиите, които се използват, е много тясно. Пипни ли се едното, променя се и другото. Та значи, моят телефон звъни, т.е. не звъня, аз съм изключил звука, но явно смущава безжичен микрофон. Значи, какво искахме да кажем? Проектите са нещо, което изкарват компанията от едно състояние и вкарват от друго състояние. Очевидно, двете състояния са различни. Ако бяха едни и същи, какво да ги правим? Значи, до сегашното неудовлетворително състояние го наричаме старо, а това, към което се стремим, го наричаме ново. Тоест, блъскаме с една новост. Пък какво знае човек за новите неща? Ами знае, че са нови. Ама какви са точно, те първо трябва да научи. В IT проектите промените са както технологични, така и организационни. В конкретния случай няма да говорим за технологичните промени. Дали софтуера се казва така, дали се казва така, дали компютърите са 3 и 33, това не е толкова сериозно. Интересно са промените в организацията. Промени в организацията означава промени в хората. Както много добре всички знаете, хората не обичат да се променят. Ако изобщо стане дума за някаква промяна, тя трябва да има някакво сериозно основание. Основанието е неудовлетвореност. Кой труди език от промените? Обикновено ръководството. Т.е. ръководството не са доволни. Защото нормата на печалба не е такава, сравнено с европейските конкуренти. Защото чистата печалба не е такава, за да си погасяваме кредитите към банките. Защото искам да имам не един, а два или три джипа или колко. Хората, които предизвикват промените, това са недоволните хора. Хората, които се съпротивляват, и те обикновено са на висшите нива. Хората, които се съпротивляват на промените, това са хората, които са доволни от статуквото си, и те обикновено са на по-нисшите нива. Така че, ако правим IT проекти, правим промени. Организационни промени, промени в хората. Ама едните искат, пък другите не искат. И тук възниква хубава задачка. Как да направим така, че тие, дето не искат да се променят, все пак нали да се променят? Как да направим така, че те, изпадайки в ново състояние, към което се стремим в компанията, да си вършат работа както трябва? Никак. Ще ги учи. Какво правят управленията човешките ресурси? Имат се там някакви общи правила и по тези общи правила мотивират хората да се променят. Дават по-високи заплати, дават някакви бонуси, служебни коли и така нататък. Това са някакви общи проблеми. Хората от управление на човешки ресурси няма как да извършат конкретното обучение, необходимо за конкретния човек. Що? Защото най-често те не знаят какво точно трябва да се научи или как точно изглежда новия софтуер. Или как ще бъдат стъпките в новия софтуер. IT проект, внедряване на нов софтуер. Хората от управление информационни технологии всъщност правят това. Как го правят? Те осигуряват конкретното обучение. Тоест, когато се планира проекта, все в някакъв момент съответните участници в проекта биват подложени на съответното обучение. И кой осигурява това обучение? Хората от управление информационни технологии.
информационни технологии, или както там се казва. Всъщност, кого обучаваме? Ами тия дето участват в проекта. Какви са тия дето участват в проекта? Така наречените собственици на бизнес процеси. Тоест, съответните най-често висши или малко по-малко висши служители, които създават новия бизнес модел, към който се стремим. Новата организация. Наречи се ключови потребители или собственици на бизнес процеси. Кой друг участва в проекта? Тези, които ще изпълняват конкретните действия. Например, шефа на логистиката е собственик на бизнес процеса, той казва,